Това е готвачът, който стана известен с величественото си поръсване на сол върху пържола. Това е Salt Bae, който през 2018 година превзе интернет, след като видеоклип, в който той поръсва сол върху пържола, събра стотици милиона гледания онлайн. Видеото стана толкова популярно, че в крайна сметка беше добавено в Fortnite като танц по време на разцвета му, изстрелвайки славата на Salt Bae на върха на интернет. Поради мигновения си успех, Salt Bae започна да отваря ресторанти в САЩ, но противоречията относно ресторантите му и грубото поведение в крайна сметка доведоха до фалита му. През септември 2018 година 4 служители, работещи в един от ресторантите на Salt Bae в Ню Йорк, разбраха, че той краде бакшишите им и ги слага в собствения си джоб. Когато бил конфронтиран с това, Salt Bae решил да уволни и 4 без причина. Но това, което довело до фалита на над 3 от ресторантите му, било публикуването на цените на някои от артикулите в менюто онлайн. Стекът, златен томахавк, в менюто му струвал изумителните $1200 и бил посредствен на вкус, според отзивите. Към днешна дата империята на Salt Bae продължава да се свива, като много от ресторантите му намалили цените си, за да привлекат хора. Бяхте ли чували за него? Напишете в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.